Студио представя Образователната система в България. Детска ясла за деца от 10 месеца до 3 години. Има държавни и частни детски ясли. В яслата децата играят, ядат и спят. Детска градина за деца от 3 години до 7 години. Има държавни и частни детски градини. В детската градина децата играят, ядат и спят. Освен това, те започват да учат. Начално училище за деца от 7 години до 10 или 11 години. Има държавни и частни начални училища. Децата в училище са разделени в класове. Началното училище е от 1-ви клас до 4-ти клас. Основно училище. За деца от 10 или 11 години до 13 или 14 години. Има държавни и частни училища. Основното училище е от 5-ти до 7-ми клас. В края на 7-ми клас има голям изпит. Децата учат много, за да изкарат добри оценки. Оценките в България са от двойка до шестица. Шестицата е отличен. Петицата е много добър. Четворката е добър. Тройката е среден, а двойката слаб. Средно училище. За деца от 14 или 15 години до 18 години. Има гимназии и професионални училища или техникуми. Има различни гимназии и техникуми. Езикови гимназии, строителни техникуми, математически гимназии, художествени и музикални гимназии, техникуми по електроника и други. Висше образование. Университети. За хора след 18 години. Има бакалавър, магистър и доктор. В България има много държавни и частни университети. Всеки университет има много специалности, като право, медицина, педагогика, икономика. Ето и малко въпроси за вас. Оставете отговор в коментарите. Каква е образователната система в страната ти? Къде си учил или учила? Какво образование имаш? До скоро! Don't forget to like and subscribe!